Да, спечели! Сали, Сали, изчакай! Съвсем забравихме за рождения ден на Зидан! О, не! Съвсем забравих! Какво да правим? Сали, не знам какво ще правим! О, не! Сали, имам страхотна идея! Ела, последвай ме! Добре, значи това са всички съставки за вкусна торта! Yeah! Това беше страхотна идея, Дима! Благодаря ти, Сали! Хайде да я направим! Yeah! Да я направим! Еха! Добре, хайде! Имаме пудра захар! Добре! И за теб... Благодаря ти! Добре! Бързо, бързо! Браво, Сали! Добре! Добре, хайде! Хайде! Уау, супер! Добре! О, изглежда толкова вкусно! Мирише много добре. Сега я слагаме в печката. Уау! Уау! Изглежда толкова красива и толкова вкусна. Изглежда невероятна. Идеална е за рождения ден на Зидан. Да! О, хайде! Нека я украсим. Хайде! Хайде, Сали! Хайде! О, о, не! Сали! Тортата на Зидан! Падна и сега всичко е съсипано! О, не! О, не! О, не! Дима, защо го направи? О, не! Целият ни труд за тортата! Сега всичко е съсипано! Какво ще правим сега? Да почистим, Дима! О, не! Всичко е съсипано! Чувствам се толкова зле, Сали! Аз също! Какво ще правим? Дима, виж! Това е вендинг машина! Сали, права си! Това е автомат за торти! Той ще ни помогне много! Хайде! Хайде! Да, Сали, давай! Добре, да вземем... О, не, Сали! Забравих си парите вкъщи! Всичко е наред, Дима! Аз имам пари! Добре, Сали! Има три възможности! Има торта с ягоди и други плодове! О, още е вкусна! Има и шоколадова торта! О, харесва ми! И другата е шоколадова торта с ягоди! О, всички изглеждат толкова вкусни, но за рождения ден на Зидан, според мен той ще хареса тортата с шоколад. Добре! Уау! Много яко! Уау! Толкова е красива и толкова вкусна! И е красива и е вкусна! Добре, Сали, нека я вземем внимателно! Опитвам се да не я изпусна. Добре, Зидан ще хареса тази торта. Да тръгваме сега на партито за рождения ден на Зидан. Добре, Сали, сложихме числото 12 и сме готови. Да, да тръгваме. Не ви видях, приятели. Чао, приятели. Надявам се това видео да ви е харесало. Не забравяйте да поставите палец нагоре на този видеоклип и се абонирайте. Чао, приятели. И пожелайте на Зидан честит рожден ден. Чао! Да вървим, Сали! Хей, приятели! Днес е... рождения ден на Дима! Честит рожден ден, Дима! Темата на Дима е русалка. Вижте тези балони! Какво ще правим? Добре, приятели! Всичките ми приятели ще дойдат, а след това ще плуваме! Ще плувате до късно! Да, защото темата за рождения ден на Дима е русалка и тя иска да получи опашка на русалка! Страхотно! Права си, Сали! И, приятели, вижте роклята на Дима! Хайде, Дима! Уау! Красива е! Вижте я! Толкова е хубава!
трябва да си взема плувките. Да, ще ти трябват. Мога ли да видя роклята ти, Сали? Обърни се, обърни се! Погледнете и опашката! Дима! Дима! Ето ти изненадата! Какво мислиш, Дима? Виж какво имаме за теб! Приятели! Хайде първо, момичетата! Добре, дами, вдигнете ръце! Хайде! Приятели, всичко е готово! Всичко е готово! Вижте колко е красиво! Нямам търпение да видя реакцията на Дима. Сега ще извикаме всички приятели на Дима и, разбира се, Дима! Уау! Ейха! Дима, какво мислиш? И пиците са тук! Добре, приятели, време е за торта! Вижте тортата! Колко е красива! Толкова много цветове! Шарена е! Това беше избор на Дима! Честит рожден ден, Дима! Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Дима! Честит рожден ден, Дима! Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Дима! Ти на една ли си? На две ли си? На три ли си? На четири ли си? На пет ли си? На шест ли си? На 7 ли си? На 8 ли си? На 9 ли си? На 10 ли си? Уау! Пожелай си нещо! Знам какво! Пожелай си желание, Дима! Обърни се, обърни се! Дима! Тя плаче! Дима, това е за теб! Чао, приятели! Надявам се това видео да ви е харесало. Не забравяйте палец нагоре на този видеоклип. Кликнете, за да се абонирате. Харесва ли ви рождения ми ден? Обичам рождените си дни! Желанията ми се сбъдват! Чао! Забавлявахте ли се? Да! Благодаря ви много, че дойдохте! Уау! Честит рожден ден, Дима! Честит рожден ден! Честит рожден ден! Хей, приятели! Днес Ирена има рожден ден! Имам банан, ягоди, малини,
и торта! Различни пръчици! Бомбони! Орео бисквитки! И малко маршмело! Сметана! Хей, къде е моят балон с надпис «Честит рожден ден»? Трябва да го открия! О, вижте тази торта! Тя е наистина страхотна! Сигурна съм, че е за рождения ден на Сирена! Защото има и балони! Тук има орео... бомбони! Емем бомбони, маршмело, сметана и плодове! Мисля, че знам какво да избера. Ще избера плодовете, здравословната храна. Бананите са ми любими. Ето, ще я направя наистина красива. Сирена трябва да хареса тази торта. Каква изненада! Сега слагам ягодите. И тук. И сега тази тук. Всъщност, изглежда много красиво. Сега добавям и малините. Сирена със сигурност ще хареса тази торта. Ето тук. И тук. Още една. Добре, свърших всичко. Се наистина красиво. Още една тук. Ето. О, някой идва. Трябва да се скрия. Искам да се скрия. Ето тук. Добре. Какво? Кой е украсил моята торта? О, здравей, Сали. Здравей. Какво става? Някой ми е украсил тортата. О, добре, Сали, аз бях. Украсих твоята торта. Мислех, че ще ти хареса. Исках аз да я направя. И не си сложила от тези. Но, Сали, аз сложих само здравословните плодове. Наистина не ми харесва. Но, Сали, тя изглежда много красива. И маршмело няма. Е, съжалявам, Сали. Мислех, че ще избереш здравословното решение. Ами, Джима, хубава е! Свършила си добра работа! Благодаря ти, Сали! Харесва ли ти? Искаш ли да променим нещо? Ще слагаме ли друго или остава така? О, не ви видях, приятели! Приятели, коментирайте по-долу! Да оставим ли тази торта така или да добавим още нещо? Мисля да остане така. Изглежда добре. Мисля, че свърших страхотна работа. Да, добре изглежда. Благодаря ти, Сали. И не забравяйте палец нагоре и да се абонирате. И, приятели, наистина искам да коментирате видеото. Да вземем ли нова торта или да запазим тази? Чао, приятели, и пожелайте на Сирена честит рожден ден. Чао, приятели. Чао. О, виж, изглежда, че Сирена идва. Трябва да се скрием. Бързо трябва да се скрием. О, не! Бързо трябва да се скрия! Еха! Какво е това? Тази торта изглежда много красива. Чудя се, кой ли е направил? За кой ли е? Тръгвайте! Не докосвайте столовете! И така, Сирена и Джима са тук с Сали. Сали, затвори си очичките. Отвори ги сега. Харесва ми! Харесва ли ти?
Харесва ли ти, Сали? Да, винаги съм искала това. Винаги си искала това ли? Иди, иди там, хайде! Харесва ли ти? Да! Сали, харесва ми роклята ти. Да, много ми е хубава. Наистина е така. Браво, Сали! Вижте ми картинката! Да, и пише рожденничка и цифрата 4. И пише Сали! Има ли специални гости? Кои са те? Дима и Сарен! Дима и Сарен, вижте ги! Сестрите на Сали, харесват ми бузите ви, момичета! Пише сестри и мама! Да, на моята пише мама, но ще ви я покажа по-късно. Харесваш ли всичко? Да! Харесва ли ти тази тема? Ти я искаше много, нали? Да! Така е, тя си я избра. И днес имаме много специални гости. Сега ги чакаме. Аз не знам кои са те. Да, не знаеш. А на вас харесват ли ви тениските? Да, много са яки. Супер са! Харесват ви, значи. Да, Сали, а ти щастлива ли си? Да! Пожелаваме ти весела Коледа! Не, честит рожден ден! На колко години си сега? На колко години ставаш? На 20! Ти си на 4 годинки! Виж, пише рожденичка принцеса! Харесвам роклята си! И на мен ми харесва, Сали! Вижте, приятели, колко е сладка! И така, Сарен, какво пожелаваш на Сали? Пожелавам на Сали честит рожден ден! Обичам те толкова много! Толкова се вълнувам, че ще тръгваш на училище следващата година! Да, така е! Сали ще тръгва на училище другата година! Пожелавам на Сали честит рожден ден и се надявам, че й харесва темата! Надявам се да има страхотно парти за нейния рожден ден! Добре, Сали! Виж балоните! Харесват ми! Харесват ли ти? Да! Сали има специална изненада за теб. Приготви се! Да си затворя ли очите? Затвори си очичките, да! 3, 2, 1! Честит рожден ден! Здравейте, приятели! Честит рожден ден! О, благодаря ти, Заки! Вижте, приятели, ето ги подаръците на Сали! Сали, прегърни Заки! Харесвам тениските ви, приятели! Вижте какво пише! Братов Чеди! Щастлива ли си, Сали? Да! Добре, а сега нека купонясваме! Юху! Трябва да седнете на столчетата! Добре! Седнете! Хайди! О, Хайди! Добре, Хайди отпада! Дай 5, Хайди! Браво! Добре! Бягайте, бягайте! Бягайте! Не, не! Бягайте! Седнете! Добре, кой седна първи? Добре, Димо отпада! Браво! Дай 5, Сали! Тръгвайте! Без да докосвате столчетата! Добра работа!
Дай пет. Добре, а сега Сали и Бъртовчети. Хайде, тръгвайте! Приятели, това е състезание между Сали и нейният Бъртовчет. Три, две, едно, давайте! Не лъжи! Не, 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 не! Защо? Бягайте, бягайте, бягайте! Бягайте! Йей! Сали, готова ли си? Да! А сега чакаме тортата! Ето го и татко! Честит рожден ден, Сали! Честит рожден ден, Сали! Честит рожден ден, мила Сали! Честит рожден ден на теб! Виж тортата, Сали! Харесва ли ти? Честит рожден ден, Сали! Честит рожден ден, Сали! Честит рожден ден, мила Сали! Честит рожден ден на теб! Едно, две, три, четири! Спрете! Ставаш на четири! Пожелай си нещо сега, Сали! Хайде, пожелай си нещо! Духни с въщичките! По-силно, Сали! Хайде, дай по-силно! Уау! Вижте, приятели! Това са героите! Ралф разбивача и Ванилопи за тортата на Сали! Да! Еха! Виж какво има там! Уау! Кажи благодаря! И аз ви благодаря! Беше! Чао, приятели! Благодаря ви на всички! Чао, приятели! А сега, хайде да ядем